чистата победа първо. Доволен сте от играта на отбора ви? Благодаря. Има неща, от които съм доволен. Естествено, има много неща, от които не съм доволен. Факт е, че още не сме напълно готови. Има още една седмица до първия мач. Се надявам да наваксаме това изоставане, което имаме. Още повече не бяхме в актуален състав. Имаме някои чудес също футболисти заради различни болешки, заради грип. Така че за мен най-важното е за мач с Ботев да разполагаме с пълния състав. Успяхте ли така да се подсилите с играчите, които вие искахте? Взимахме футболисти на вратар, взимахме ляв халбек, там имахме нужда да подсилиме конкуренцията, но имаме нужда от още подсилване и се надявам в началото на следващата седмица да ги осигурим. Как ви се отрази така на подсилването на Симеон Сорочев, един доста основен играч, успяхте ли да запълните неговата липса? Точно в тази позиция търсиме играч и се надявам в началото на другата седмица да го осигурим, защото Симеон изигра почти всички мачове, беше важен футболист в нашия отбор и там ще имаме нужда от нов човек. Неясно ли ще горе-долу се състава, който ще започне срещу Ботев? Може да се каже, че сме наясно, винаги може да настъпи някаква промяна, защото за мен е важно как работят футболистите през седмицата.